Здравей, България! Датчици ще ли да следят за качеството на въздуха в класните стаи? Първите устройства са монтирани в три училища и в една детска градина. Говорим за Русе и кампанията «Знаеш ли какво дишаш», която започна от Дунавския град и предстои да се реализира и на други места в страната. Какво точно измерват сензорите? Пазят ли децата от вируси? И какви са рисковете при установени отклонения от нормите за въздуха в класните стаи? Наталия Йорданова е в едно от училищата и ще ни разкаже. Сега добро утро. Добро утро. Добро утро. 130 датчици за замерване на въздуха в три училища и една детска градина в Русе. Ние сме в математическата гимназия в часа по английски на 10-ти клас. Христо Атанасов е човека, който инициира кампанията. Първо, здравейте. Здравейте. Покажете ни къде се намира датчика в тази класна стая. Това е датчика тук. Устройство. Какви показатели замерва този датчик? Датчика замерва температура, влажност и нива на въглеродния диоксид в помещението. Защо избрахте точно тези показатели? Това са основните показатели за така наречения микроклимат на помещението. Те показват какво е състоянието на въздуха, като ако, например, въглероден диоксид са твърде високи показателите, означава, че нямаме кислород в помещението, въздуха е застоял, което спомага за разпространение на вируси, например всички видове грипове, COVID, дори покрай COVID всъщност преди 2 години в Германия, например, е въведена такава регулация, че всички обществени помещения трябва да имат такива датчици. Точно такива датчици. Нека да проверим сега с директора на математическата гимназия. Госпожо Бобева, в момента в тази стая, която се намираме, покажете ни какви са показателите, които датчика отчита. Показателите вече доста са се покачили. В момента е края на втори час. И в жълто виждаме въглеродния диоксид, който е 3 пъти над нормата, температурата в стаята и нивото на влажност. Ние с вас замерихме в същата тази стая преди 1 час. Затова ми казвате, че 3 пъти се е покачило нивото на въглеродния диоксид. Какво трябва да направите в момента, в който видите, че някои от показателите се променят драстично? Най-спешно, примерно, трябва да се направи вид течение, като се отворят прозорците и вратата, за да може по-бързо да се смени въздуха в стаята. За вас и за учителите в тези класни стаи, каква е системата, за да направите точно това известяване, кога трябва да се проветри? Вие сега ще ни покажете как изглежда ситуацията във всички стаи в училището. Да. Точно така. Ето в момента това е схемата на първия етаж, всички класни стаи. Виждаме, че все още имаме и в зелено, т.е. в съвсем норма показатели. Са в жълто показатели, които виждате. Те вече са повишени, което е хубаво преподавателите в началото на часа или през междучасията да се отворят прозорците, за да се проветри. Вие ли ги сигнализирате кога в една стая е наложително проветряване? Да, към момента ние сигнализираме. Преподавателите също знаят, че ако усетят натоварването във въздуха, да проветрат. Може ли да ни покажете и на другия етаж как изглежда схемата, защото от вас разбрахме малко по-рано, че има разлика в различните етажи на сградата. Примерно, къде са по-добри условията за учебния процес? На първи или на втори етаж, спрямо показателите? Тук виждаме и в червено. Са в червено, т.е. тук наситеността на въглеродния диоксид се е покачила драстично и съответно наистина сега в края на часа трябва да се направи по устойно проветряване. Така, по този начин предпазвате учениците от, както каза и господин Атанасов, от вируси, разпространение на, но и още на какво, защото разбираме, че... На сънливост, разсеяност и концентрация. Това са основни. Завършваме с вас. Кажете ни, освен Русе, към колко още града сте се насочили за реализиране на този проект? Към момента сме планирали 8 големи града. Следващия е София в началото на февруари. Като сме отворени, всеки, който иска да ни покани в неговия град, нека да влезе на какводишаш.org, който е сайта на каузата, и да се свържи с нас. Можем да организираме практически навсякъде дискусия, събития по темата. Благодаря ви. Това е началото на един много добър проект, който ще помогне за по-добра здравословна среда за учениците в България. Пък и може би не само за учениците.
Дано да е така. Благодарим ти, Наталия. Методия е при нас. Той следи новините и потока от събития в страната и у нас. Обърнали сме вече пясъчния часовник на парламента и отброяваме последните му дни работа. Ще видим те какво ще предприемат като техен основен приоритет. Ще търсим допълнителна информация от властите за това, което ви разказахме в блока. Случай на българи. Нито един не е криминално проявен. Нормални хора задържани, някои от тях за по 4-5 дни в Мексико без абсолютно никакво обяснение. Кили без студени кили, без връзка с България, с отнети телефони, с отнети паспорти. И бременна. Безумна полицейщина срещу български граждани там. Така че да, търсим позицията на България. Може ли да си защити гражданите тя? Хубав ден. Ситуации. До утре останете с Нова. Приятен ден, бъдете здрави.